Здравейте, пичо, и добре дошли в The Binding of Isaac епизод 2. Днес за цел си поставяме да убием Мега Сейтан. Нека започнем. Като цяло стратегията ми за това е да играя за Зел, просто защото има най-високи бейс статове. Започва и с много силно оръжие. Curse of the Labyrinth. И 5 сърчица за начало, това е много силно. Оп, само този да умре. Да не спамва неща. Така. Лач, Rusted Key. Това е готино. Book of Shadows. Окей. Взимам. Взимам без да питам. Парички. Та стратегията е. Ще пасуваме първия Devil Room, който ще се появи в края на това ниво, защото е Хиксел. И оттам нататък се надяваме на Goat's Head, който дори да има в Devil Room, няма да вземем, защото все пак трябва да пасуваме Devil Room, да имаме шанс за ангелска стая. И... просто ще гледаме да убием ангелите. Няма да се надявам на дадски, защото шанса да имам дадс... това беше тъпо. Шанса да имам дадски е много малък. Но ако излезе... Окей. За жалост няма да грайндя полароида. Между другото, някой в коментарите на последния епизод ми каза, че мога да си проверя полароида от картинката. Обаче аз съм убивал да лам на този сейв, което е малко проблем в случая. Аз се надявах в статистиките да има статистика за всеки от финалните босове, така да ги наречем. Purple Heart. Това е много силен тринкет. Обаче мисля, че няма да го взема. Мисля, че искам Rusted Key. Дава ми бонус chest пикъпи. А Purple Heart ми ига чаленджа, което значи, че имам повече чемпион мобове, което означава, че получавам повече чемпион лут. Тоест бомби, ключове, сърца. Нещо друго хубаво, което мога да получа. Така, тук има магазин, тук има камък. Синьо сърце. Да, и допълнително, не знам казах ли го, но имам намерение да минавам играта относително бързо. Ще се опитам да бос ръшна. Тоест на това ниво имам... не прекалено много време. И взмаскера. Shot speed down, damage up. Shot speed не ме влияе мен, damage... What? Окей. Мисля, че току-що станахме много силни. Обаче ми влияе на charge тайма, което ми прави впечатление. Я да видим в магазина за нещо на промоция. Има сърце. Това не се е случило. Това не сте ме видели да го правя. Толкова е бавен charge тайма. Но би трябвало демиджа да се заслужава. Сърби ме носа. The Hound. Наистина. Така. Гадно ли ти е, Хаунд? Защо не можеш да ме удариш? Каза Азазел с подигравателен глас. Този е най-гадната възможна версия. Има бримстоунче. Но не би трябвало да е проблем. Окей, Devil Room. Eve's Razor. Нищо прекалено. Да, Razer. Няма нищо прекалено хубаво, че да съжалявам, че го пасувам. Не взех стотинката. Уж проверих за нея. Ужас. Да видим. Хапче... Телепилс. Това прави нещата сложни. Значи принцип, по който се оправям с... това Curse of the Lost ли е? Начинът, по който се оправям с Curse of the Lost повечето време е просто движа се винаги по дясната стена от началото и винаги се намира всичко. Може би ще отнеме малко повече време, но какво да се прави? Айде де... Charge time е все едно имам полифимас или нещо такова. Искам ли да вляза тук? Не мисля. Но тези са гадни. Точно тази стая е гадна за short range герой като Азазел. Докато зареди този бримстоун. Или поне мъничък бримстоун.
О, май. Умрете всички. Yes. Така, аз къде влязох? Вярвам, че влязох тук долу. Не виждам врати. Да, тук е правилното място. О, бос рум. Често казвам в тази ситуация. Май не ми пука достатъчно за айтъм рума, че да се занимавам да го търся. Зазел съм. Би трябвало да мога да убия без проблеми всеки бос. Без предмети. Малко по-трудно де. И ще отнема време. Едва... Дали е възможно да се направи бос ръш с зел без да си взимал предмети? Не! Искам Angel Room. God's Head и Demon Baby. О, сега това вече е изкушение. Също няма дори да губя време. Искам ангели. Трябват ми ангели. Имам още този и 2 левела. А не, всъщност по някаква причина си мисля за магазините. Имам още доста време за Angel Room-ове и Devil... Всъщност да, Angel Room-ове. Специални стаи да ги наречем. О май год. Item Room, моля. Бих бил благодарен. И на Тирса бих бил благодарен. Много мраз да поем тъпи демиджи. И как казвам, че мраз да поем тъп демидж, стоят точно над тях. Трябва им да се обърнат и да се изплюват. И поем пак тъп демидж. И Lemon Fingers. Нямам достатъчно пари това да е силно. Макар че аз казвам с този билд да е силен. Lemon Fingers с много демидж е много силно. Ако сега излезе някакъв това в Diamonds, може би ще се замисля. Добре, умрете всички наведнъж. А, така. Добре, момчета. Това е просто неприятно. Не. Това не се случи току-що. Я всъщност да си убия боса преди да съм поел целия си хелт като демидж, да нямам тази хубава възможност да ми се спамват хубавите стаи. Не можеш ли да заредиш смотания си Бримстоун бе за зеле? А това е чемпион гърди, който не плюе. Току-що забелязах. Няма нужда да убивам гнездата, защото той ще ги оверлейва тъй. Докато зареди. Аз чак сега сетих за книгата. И няма Devil Room или Angel Room. Игра. Защо? Моля те, игра. Дай ми стая. Ако до сега съм бил в магазина, значи тук има някаква хубава стая. Двойно заключена. Хо-хо-хо-хо. За момент си изпуснах джойстика. Яс, този успях да го убия без да пострадам. Най-сетне. Какво е това? Keybagger. Можеше да го убия по-рано. Трябваше да търся по-обстойно. Когато убиете Бегър, ви дава по-голям шанс за Devil Room. Айде сега да вляза в стаята и някакси да има Devil Room. Смисъл магически. Изпълнил съм си условията. Смотано. Толкова не ми показа Item Room в момента. Искам просто две неща. Да стигна до бос ръш. И да успея да направя ключа. Да мога да убия Мега Сейтан. Макар че казвам, аз в момента съм без предмети. Няма как. Има как да е. Мега Сейтан не е труден бос. Механически тежък е. Както аз обичам да казвам. Нещо хубаво? Неща.
Бомба тук, бомба там. Айде де. Там бомба. Не е зле. Monsters Lungs. Добре, че правят нещо на Азазел. A card against humanity. Това би било силно за бос ръш. Мога да махам червените лайна на The Carrion Queen. Ще държа да фул за сега. Магазин... Сърце. Нещо е. Трябва да се сетя обаче, че тук имам Card Against Humanity. Не. Вече толкова не ми пука. Гръдлингчета. Танкаво гръдлингче. Ти даш пари, нали? Неп. Сега въпросът е къде ми е бос рума. Толкова бавно зарежда. Хайде. Не. О, тук беше моя грешка. Мислех, че продължи още малко и реших да се опитам да дръгна долу. Не ми се получи. Забравих, че имам... Nope. Забравих, че имам книгата, която може би сега ще използвам. Няма да ми се наложи. Ох, най-сетне. Дайте ми нещо. Нищо. Много обичам да кажа дайте ми нещо и да не получа нищо. А сега дори няма да имам шанса за си пюбърти. The Mask of Infamy. Сърцето беше трудната част. Маската сега е easy. Ала, маска. Аре бе, трябва да ме следваш. Тука, долу. Ела бе. Простак. Ела. Angel Room, не може да бъде. Сега въпросът ще мога ли да очистя изобщо този ангел? Homing Shots плюс Damage Up, Sacred Heart. Damage ми не съм сигурен, че има прекалено много на къде нагоре да ходи. Да пробваме. Това е Добре, да има на къде да ми ходи демиджа. Взех всичко важно. Да се махаме. Ох. Right is right. Може би? Не. В тази ситуация right не беше никак right. Прекалено много кръв съм за онова. Малки бебенца. Хайде. Поех демидж. Ужас. Трябва ми жокер. Определено ми трябва жокер. Или Goat's Head. Нещо, което ще ме вкара в Devil Room. Book of Belial, ако има библиотека. Трябва ми това за времето. Неп. Не искам да минавам през тази стая. Мразя да минавам през такива стаи, само ако се наложи. Двойно заключена стая. Това дава надежда за библиотека. Хайде, Book of Belial или Book of Revelations или Satanic Bible. Не мисля, че тук каквото и да ми помага. Ще взема Liberty Cup. Айде, искам да видя... Хайде, искам да видя позицията на стаите. Liberty Cup, включи се, моля те. Range, прекрасно. Are you a wizard? Не ме влияе.
Търхър ще отнеса той с лицето си. Магнит. Или това... Не съм сигурен какво беше това. Ето го бос рума. Treasure room, виждам къде е айтем рума. Мисля, че трябва да отида в оная стая. Да, ще отида. Сега много бързо през шиповете. Ох. Успях да се махна преди да се включили. В момента съм с бонус тирс и пак зареждам адски бавно. Сад бомба. Мисля, че това гърмеше в сълзи. Когато ми гръмне бомба. Имам демидж, но нямам втората част от ключа. А това ми трябва в момента много. Тук може ли да е Secret Room, си мисля? Би могло. Вау, сълзите ми. Това е вероятно заради Ивс Маскара. Трябва да бия с бомби. Би било доста силно. Представям си, че тези неща правят демидж. В магазина ми беше грейд, аз чудя как имам толкова много демидж. И използвах грешното. Не! Използвах дефул току-що. И нямам батерия да заредя книгата. Просто трябва да не поем демидж, изглежда. Book of Shadows. Всъщност... Искам да заредя книгата. Трябва ми да заредя книгата. Айде тук да има още една стая. Yes! Хайде, този чардж тайм. Ала тук долу. Окей, заредих книгата. Не съм сигурен дали Book of Shadows дава шанс за Devil стая или нали Angel стая, но ще пробвам. Червена майка, на която правя толкова много демидж. Сега да го правя, да не си правя демидж сам на себе си. Добре, ето го бос ръша. Дано има нещо хубаво. Lemon Mishap, Technology, пилове и Harley Quinn Baby. Не ми се взима нещо от тук, да съм честен, но имам Homing Tears, тъй че тек ще бъде... това е Technology 2. Това не е най-умното ми решение, да бъда честен. Оп. С едно компютър става ви играя. Това беше един от по-забавните чаленджи. Жалко, че реворда се съква. Ей, забравих картата. Забравих картата, която си мислех, че не трябва да забравям. О, yes, този Karen Queen е... този, който не сере червени лайна. Това да Bloat? Не, Champion Peep. Duke of Flies. Сърце. Thank you. Не следях Локи. О, това беше гадно. Мислех, че го ланхитна. Правя грешки. То много. Лари Джуниори, това ще е лесно. С такова технология ще бъде много лесно това. Дап. Чад. В пеперони чад. Монстро кула. Защо има толкова чемпион босове? Гърдя. Гъш. О, не, това е мега танкавия мини монстро, мега
каквото е там. Това не го очаквах, а трябваше. Айде да почнете да умирате. Не би трябвало да ви остава прекалено много време. Пин. Хъск, холоу. Хайде, хайде, хайде. Искам да умрете. Чемпион сърце. Не. И чемпион блоут. Не, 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 не. Моля ви не. Това е ужасно. Как може да ми се паднат чемпиони на тези босове? И то точно този чемпион на The Bloat. Умри, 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 умри. От най-лошите босове ми се паднаха най-лошите възможни. Добре, че има безброй сърца наоколо. Не, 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 не. Какво става с всички шампиони? Имам чемпион... Имам ли чемпионс белт? Нямам чемпионс белт. Защо сте толкова много? Кой ви ражда? Не. Така. Така. Бримстоун. Предвидимо. Concussive Tears. Това беше тежък бош... Да. Това беше тежък бос ръш. Curse of the Maze. В The Womb. Слага. Чуя се дали е по-добре. Мога да видя къде е бос рума. Окей, знам къде е бос рума. Така. Хайде натам. Дадох екстра ключ. Все още съм поемал red damage на този левел. Тъй, че има шанс за Angel Room. Така, мисля, че в момента мога да ми спа... Това е Double Trouble Room. О, yes, това ще е лесно. Това ще е много лесно. Просто трябва да седя така. И... те ще си умрат. Ето така. Айде, не си ли заслужих Devil Room, Angel Room? Има още един левел, в който бих могъл да имам Angel Room. Трябва да намеря сини сърца. Сини сърца, моля? Please? Please you. Айде де! Странно, че хоуминга не го хващаше. Бънфренд! Или бегарче, както се казваш. Да, Бънфренд беше айтема. Мисля, че е време да запаля лампа. Стой да видя на OBS как се виждам. Да, вече се виждам яко тъмно. Нека бъде светлина! Вау, изглежда се едно е ден. Освен, че има малко по-добро осветление. Strength, това е много силна карта. Особено за It Lives ще бъде полезна. И пак имам бегар и не забелязах Хидрофан? В момента Хидрофан ми е една от най-силните карти. Още кръв. Найс. Тук може ли да има Secret Room? Тук. Не може. Тук има нещо? Спри, мей... Теб ще ланхитна. А ти в мен реши да се появиш. Окей. Съгласих се. Върнахме се. Малко прекъсване. Това беше забавно.
така сега бих влязал. Тук мога да се набавя сини сърца. Няма значение дали ще поем Red Heart Damage. 2 сини сърца, ще запазя едното от тях. Нещо е. В момента всичко ми помага. Не. Добре, това беше неприятна стая. Този лазер. Наистина, трябва да намеря още сини сърца или черни сърца. Трябва ми да мога да стигна до Мегасейта. Спри, Curse of the Maze, моля те. Лъст. Трябва да е лесно. Хапче. Моля те, Balls of Steel. Speed down Balls of Steel. Това разлика има ли за тая игра? Трябва да потърся малко тайни неща. Така, не може тук да има Secret Room. Би могло, може би тук. Тук? Да, би могло. Не би могло. Тук си представям, че може да има. И съм знам, че няма да съм честен. Всъщност тук е по-адекватно. Така? Ето го. Ливър! Това ме прави танкав. Окей, това е добре за самия Мегасейтън, ако мога да стигна до него. Тука 2 златни честа. Май не си заслужава, докато имам това синьо сърце. Ако бях червени чества, щях да се позамисля. Окей. Можех да използвам Book of Shadows, да не поемам това синьо сърце. Както и да е. Изглежда и Eclipse, ще се опитам да го използвам. Значи сега трябва да мина една стая, да видя къде е бос рума. Curse of the Maze пак. Окей. Сега трябва да изфармя с стринката, да видя къде ми е... Окей. Мейз, стах. Така. Да нахабим бомбите. Елате. Така. Яко бомби, ключ, Goat's, който ще бъде използван само да намеря къде ми е стаята. Защо ми проква Curse of the... за момент. Видях, че е горе вдясно. Добре, знам, че е горе вдясно. Искам Goat's. Имам доста път до там. Телепилс. Не мерси. Бомба. Вярно, че насам е боса Телепилс. Защо толкова Телепилс? Всъщност ще го рискувам. Мъга, това е толкова хубаво. Молите, Телепилс, не ме пращай Ферър. Пред боса ме прати. Супер, сега знам къде е. Обаче си искам Goat's. Strength. Are you a wizard? Range up, що не? Full health. Puberty, never see. Range up. Yay, range up. Взел range best stat. It lives! Не успях. Хайде, Brimstone. Devil Room. Yes. Чакайте, той Angel Room не ми върши работа. Не, май ми върши. Май ми върши. Върши ли върши? Така, не влизай в катедралата. Аз съм с негатива. Окей, пичой. Отиваме към Мегасейтън. Шоел. Curse of the... Стига Мейз! Моля ви. Не ми харесва Curse of the Maze.
Гледаме лошо. Ей, само по едно ли изгърмях? Както и да е, достатъчно беше. Гръмни. А така, Child's Heart. Не мерси, искам си Голдскофа. А Strength дори не ползвах. Speed Down. Ноп. О май. Този шибан. Curse of the Maze. Sloth. Окей. Карта. The Stars. Това е рандом телепорт в момента. Нямам айтъм румове. Все пак сме в Шоел. Чувствам се много силен с този рън. Имаше доста проблеми по-рано, но мисля, че ще можем да убием Мега Сейтан. Този лазер обаче. Този лазер. Не ми трябват специални стаи за това. Айде, да говорим с бегърчето. И подговорим им преди да му набутаме колкото се може повече пари, така че да ни дава неща. Ключ. Ключ. Само ако наистина ми се налага. Една от най-неприятните стаи в играта. Не беше толкова трудна. Но големите стаи в Шоел винаги ме притесняват. По принцип аз не харесвам големи стаи. Хамо ли, когато в тях може да има 8 Стивана. Още Слот. The Stars. Пак ли The Stars? Изглежда и дроп на боса. Не. Махни те с коси, махни този Death Stitch. Не. Умри вече, бе. А, така. Трябваше да ползвам книгата и да му се набия в меле. Май беше най-умно. Но не го направих. Хо-хо-хо. Също не знам къде е бос рума. Тези са неприятни. О, добре, че имам Concussive Tears. So good. Още пари. Lemon Fingers, ако бях сега, ще да е силно в момента. Не знаех. Нямаше откъде да знам, честно казано. О, Concussive Tears. За малко да ми изиграете много лош номер. Им чувство, че тук Да, ето го и бос рума. Нямаме какво повече да търсим. Оцелих ли? О, пушнах. В смисъл, цялата първа фаза на Сейтан беше изметена. Бум! Книга. Рип! О! Мега Сейтан. I come for you. Директно влизаме. Няма как. О! Паяци. Паяци. Не, тролбомби. Паяци и тролбомби. Всъщност мега тролбомб. Това е мега тролбомба. Yes! Колко як чест лут. Това е първият ми Мега Сейтан файт на тази версия, между другото. One-hit ръката. О, вече пушнах фаза. Толкова много демидж. Толкова много демидж, че пушнах фаза моментално само с лазера. Това е перверзия. Енви също ще е много лесен. Тези хоуминги. Това дори не е забавно, да съм честен. Надявах се на много епичен файт. Сега ще пушна в фейс 2. Не, първо ангелите. Черните ангели. Така, втория... този не го ланхитнах с Бримстоуна. Така, сега пушвам фаза. Поне очаквах, да.
Да. Сега влизаме в фейс 2. Мега Сейтан. You are fucking dead. Бримстоун в лицето. Къде мога... А той умря! Това дори не беше смешно. Добре, всъщност беше много смешно, беше малумно. Беше забавно, беше смешно. Какво да кажа? Не знам. Между другото, чува се кое е това демонче. Не е Азазел. Това демонче на този синематик не е Азазел. Азазел, единия му рок е счупен. Я, как изглежда иконката на Мега Сейтан? Няма такава. Слага. Както и да е, пичой. Това беше за днес с The Binding of Isaac. Оставете фидбак, ако искате още, защото често казано това мислех да ми е последната цел за The Binding of Isaac серията, обаче си викам, искам да направя Мега Сейтан. И беше лесно, това беше, мисля, че втория ми опит да записвам и третия ми опит за Мега Сейтан. Или четвъртия опит за Мега Сейтан ever. Както и да е, пичой, радвам се, че ви е харесал. Може да оставите лайк на това видео, ако ви е харесал, и можете да сабскрайбнете за новия ми канал. Това ще бъде канала, на който поствам всичко, което правя на български. Включително и Warcraft серията, включително всякакви The Binding of Isaac серии, може би спълнки, каквото реша. Окей, пичой. Чао.